Какво те вдъхнови да играеш Майнкрафт? Кое? Какво те вдъхнови да играеш Майнкрафт? Честно. Видял си я в нета или от приятел, или от някакъв известен? Видях от Съка Даун. Той като снимаше и файл. Ясно. Това просто те свършиха, бе. Друго? Ай сега си мълчал! Кой кажа? Еми, не знам. Защото не знам и аз какво да кажа, а заради той ти казвам. Измислете въпросите. А ти как се казваш? Добре. Колко години си? Аз съм Камбутин, на 11 години съм, 6 клас съм. Как се запознах с Майнкрафт? Запознах се с Майнкрафт, видях я от един приятел, после гледах едно ревю на един сървър Mastercraft, който бе доста стар. Проявих интерес, инсталирах се, почнах да играя. Отначало не знаех нищо, гледах клипче на Venom на доктор. Първи стъпки за начинаещи. Там понаучках нещо, останалото си го научих с клипове и така нататък. Какво те питам, мисля? То трудно, нали? Хубаво оценки ли имаш? Еп. Какви са? 5, 6, 4, 3, 2. Различно. Що питаш? Така, не може. Единствената двойка, която имаме по музика. Теле, срам! Да. Срам ме, да. Защото не мога да пея. Само малко. И той срам. Бе, срам. Тройки нямам, четвърки. Не се спомня. Петици. На класното по български. Нашата госпожа обича да нарича малумници, глупаци, говна, така се неща. Различно. Друго? Не знам какво да измисля. Кое училище ти учиш? Може би. В кое училище учиш? Ай, кажи ли? В спортно училище Стефан Караджа. Уху. Пък аз съм в средно общо образователно училище Цанко Церковски, град Полска Тръмбеш, община Великотърново. Чакай, обърни ги. Община Полска Тръмбеш, област Великотърново. Добре, друго? Не знам. Ай, кай, че какво ще стане много дълъг, ще го обработвам 20 часа. Ти в кое училище учиш? Споменах ти вече. И да, добре, хизнае. Ай, кажи друго, че клипа ще стане много скучен. Нека сега помислим. Кой ма да му мислиш? Какви въпрос да ти задам? Обичаш ли училището? Обичаш ли училището? Не много, що питаш? Изрут. Не обичаш училището, не срам. Ти? Обичам го, разбира се. Хубаво. Какъв телефон имаш? Nokia Lumia. Хубаво. Имаш ли купена Майнкрафт? Да, отдавна. Ко? Имах един купен акаунт, един го даде, ама забравих го. Един ти го даде, ама си го и взел те. Да. Ма стана един цирк и бях се го записал някъде и се забравих. Аз имам 3 приемам акаунта. Даш ли си? Единия го давах на Гогата Play.bg, другия... На мен? Не, другите два
Този ще го раздам на този giveaway, който в момента съм направил. Не, на 75 абоната ще направя. И другият ще си го запазя за от 150 нататък. Друго? Друго. Ти измисли нещо, аз се те питам. Еми, ти вече ме пита. Ти измисли сега нещо. Еми, какво те пита? Добре, знаеш как се обработва с Camtasia Studio? Това ли реши да му питаш? Това ли реши да му питаш? Да. Не. Що? Така. Еми, Така. късмет с качването от 15 минути нагоре. Клипове. Ти не ще ли да кажеш за твоите тайни? Как ги качваш? Еми, аз имам много тайни. Какви тайни? Едната от тях е, че не знам какви са тайните ми. Значи имаш тайни и знаеш какви са. Хм? Бах ти пия. Дори дами и господа, гледайте ако ще ги от тях ли снайпер още? Не ме скока. Айдето на този запад ще бъде в описанието. Хубаво, вече го каза, не знам за кой път. И дай само се спирам какво да написано нещо. Тук ще се прави нещо. И за това. Това е на малко рево на Lemon PvP. И голяма тъпа рекламка на Hunters BG. Да, видяхте сървъра. Интересно ми откъде го измислил ти Бог Hunters, но няма значение. Преди бях билдър реших. Така да е. Що не може? Претенции ли имаш? Еми, кой каш? Претенции ли имаш? Не. Ами интересно, що в Skype са писал Мъра Crossfire Мъра. Аз това бях в един друг сервер. В един ли е? Да. В два ли е? Три. Пу. Кого плеже? Ко? И да хората, и бай-бай.